Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Николов. Вижте темите до края на предаването. Тази събота в Политиката на прицел ще видите: кой дойде на власт? Говори Юлий Москов, журналист. Какво е общото между Васил Илиев и Румен Радев? Коментар на водещия. Защо президента взе кадри на БСП в служебния кабинет? Говори Цветан Фиков, журналист. Добър ден на господин Москов. Добър ден. Предлагам преди да започнем да говорим за кадруването на президента, ако въобще е негово, защото и там стават странни назначения, ще ви помоля за кратък коментар за отминалия парламент. С какво ще се запомни този кратък парламент, рекордно кратък? Този парламент, аз не знам дали и парламент е подходящо да се използва за тази сбирщина, която и беше в парламента. Те са по идеята на Ленин. Власт на работниците и селяните. В дадения случай обаче ние имахме парламент на неуките работници и селяни. Разбира се, те не свършиха нищо. Те завършиха с пълен провал по всичко, което е важно. Те се опитваха да решат само един въпрос. Как да могат да влязат и в следващия парламент, поради което тяхната главна грижа беше избирателния кодекс. Което е жалко. Жалко е за една държава, особено в днешно време с тези кризи и проблеми, да се занимава главно с избирателния кодекс, който няма, ама абсолютно никакво отношение към обикновения българин. Просто няма. Ами има подозрение, че с това задължително въвеждане на машинно гласуване може би ще предизвикат хаос, което е било част от сценарии. Аз не изключвам възможността тези предстоящи избори да бъдат касирани, защото ще има първо огромно количество хора, които няма да могат да гласуват, просто защото не могат да се справят с машините. Разбирате ли? Сигурно ще има и прекалено много технически проблеми, грешки, и това ще породи съмнение в реалния резултат на изборите. Не виждам никакъв разум в това на хората да им бъде забранено да гласуват с бюлетини, след като няма нищо по-логично и обичайно от това на избори да се гласува с бюлетини. Нищо друго не направи тази сбирщина в парламента. И това е жалко. Добре, един пример. И с това може да приключим тази тема. Дали този парламент в крайна сметка развенча митовете около някои личности. Да видим видео номер едно. 45-то Народно събрание е приело едва два закона за един месец, въпреки че партиите са внесли 70. Аз и вие създаваме инструмента, чрез който 2 милиона и половина и още повече българи искат да се реализират техните желания. Вашата политическа сила се отказахте от вашите обещания. Има такъв народ. Имам предвид. Мажоритарният вот се отлага за бъдещето. И при това доста неясно бъдеще и под условие. Ограничението на субсидиите не мина. И какво остана вие от вашето обещание тогава? Така, те, разбира се, казват, че за по-нататък ще си ги изпълнят обещанията. Много ми е обидно, когато непрекъснато получават публичност глупости, които говорят глупаци. Ама те са в парламента, тия хора, както и да ги определят, и даже се гласят първа сила да стават. Ама моля ви се,
Малко ли глупаци са били в парламента през последните 100 години? Помислете само. Сега, това, което правят хората на Слави Трифонов, това е бездарно копиране на Хитлер. През 1933 година в Германия Хитлер идва на власт без идеология, без икономическа и въобще без програма. Той идва на власт, като публикува 25 точки. Те не са свързани помежду си. Едната точка – печалбата от заводите да остава в заводите за работниците. Примерно. Втора точка – да построим магистрали. И неща, които по-отделно може би звучат добре, но те не са икономическа програма, не са философия за развитие на държавата. Слави Трифонов прави същото. Имал 4 точки. Те даже не са си дали труд да ги докарат до 25 като Хитлер. Докараха ги до 6, Конституционният съд трезна 3 и останаха 3. Така. Тоест, те не са в състояние дори да напишат 6 точки, които да не нарушават Конституцията. Толкова им е потенциала на тях. Обаче, ако се вгледаме в дълбочина, нищо чудно да открием, че те изпълниха един план. Плана да няма правителство, за цялата власт да отиде в Румен Радев. С това те се справиха. Те предотвратиха възможността да има правителство, каквото и да е. И властта отива целенасочено в ръцете на Румен Радев. Добре. Това на какво се дължи? На някакви топли отношения, някаква връзка между Слави Трифонов и Радев? Не съм сигурен, но във всички случаи се дължи на предварителен план. Това е един предварителен план. И всичко, което правят сега министрите на Румен Радев и самия той, показва предварителен план. Добре, а преди това, дали е имал предварителен план във връзка с тия точки, само това да го изкоментираме, защото в крайна сметка мажоритарната система и намаляването на субсидиите, всички анализатори казваха, че тези две точки обслужват само и единствено изцяло партия ГЕРБ. И си спомня, че Слави Трифонов канеше често Цветан Цветанов за гост в студиото, да заедно да критикуват, меко казано, останалите партии, които не са съгласни с тия точки. Защото това си бяха точките на ГЕРБ и Слави по едно време. Значи, по принцип, мажоритарното гласуване води към двупартийни парламенти. По принцип. Да, не води до личности. Там. Ако си спомняте, по времето на Тодор Живков, не се допускаха в някакъв случай пропорционални избори. Изборите бяха само мажоритарни. Защо? Защото при мажоритарния вод се губи гласа на малцинството. Остава само гласа на мнозинството. И то така и беше. БКП и колкото отпуснат на БЗНС. Край. А при пропорционалния вод всеки 4% са вътре в парламента. При мажоритарен вод щяха да влязат ГЕРБ, БСП, ДПС. Двама-трима от Демократична България. Не. Евентуално от хората на Слави Трифонов. Да, и от тях някой човек. Това е. Там, вижте, първо това не изразява волята на народа. И второ, то не е демократично. Но... Задавай тия въпроси, за да не... Аз не мога да ставаме да жертви. Те си му казвам... Да не си играят с нас хора, които се разбират, пък после нещо се скарат, карат помежду си, така задкулисно. И предлагат едни точки, които примерно обслужаха ГЕРБ, са изведнъж казват, ами не, то трябва време. До вчера не беше нужно време, за да си изпълните обещанията. Сега изведнъж е нужно време. Затова питам. Да не може да се... Трудно е да се предположи, че Слави Трифонов ще се опитва да помага на ГЕРБ. Това не е. Не, сега, преди. И преди също. Добре. Просто сега... той не разбира. По тази причина аз не мога да го укорявам или да му се сърдя. Просто ги предложил така, решил, че е хубаво това. Не ги е предложил. Така му е казано да направи. Кой? Той е една марионетка. Но кой според вас?
Е, това не знам. Но то ще се види в следващите месеци. Добре, и сега към служебния кабинет на президента Румен Радев. Скандали след скандали. Първо, как се обяснявате вие като дългогодишен журналист, медиен човек, липсата на интерес от журналисти? Ето, в онзи ден стратегическия съветник на президента беше при Виктор Николаев. Никой не ги пита тия хора, бе, как така се случи, че вашия служебен вътрешен министър сложи началник на кабинет човек от партията на Бошков? Вижте, тези журналисти, които са най-близо до политическите лица, те в една доста голяма част не са журналисти. Те са дръжки на микрофони. Те нито разбират, нито вникват в смисъла на нещата, нито имат смелостта и компетентността да потърсят истината. Нямат. Сега първо, това, което ни се случва в момента, това е пълно отрицание на демокрацията. Това е еднолична власт. Авторитарна, която тръгва да преминава в диктатура. Това прави Румен Радев. Еднолична авторитарна власт, той притежава абсолютно цялата власт в България. Абсолютно цялата власт. И с нея злоупотребява. Сега, за да може още от първия ден да започнат, то това не са кадрови промени. Това, което те правят, то е баташкото клане. Насочено в сектори, които обикновено не се пипат така рязко. Примерно, така МВР. Но това не можеш да го направиш 2 часа след като си станал служебен кабинет. Това очевидно е предварително подготвено и очевидно е предварително подготвено от Румен Радев и хора зад него, които са на сянка. То в момента ние сме свидетели на най-голямото задкулисие. На най-голямото задкулисие. По Конституция основната задача на едно служебно правителство е да организира и да проведе избори. И втората задача е да осигури нормално функциониране на държавната администрация. Това служебно правителство точно с тези неща не се занимава. С тези неща не се занимава, защото може ли някой да обясни и не знам защо репортерите не се опитат да попитат. Какво общо има управление Митници с предстоящите избори? Какво общо има Националната агенция по приходите с предстоящите избори? Какво общо има Агенцията за инвестиции с предстоящите избори? Човек трябва да има дълбоки психически травми, за да твърди, че за 2 или 3 месеца може да промени инвестиционния климат в България и да започнат да идват чуждестранни инвеститори. Да, това е абсурдно. Психиатрична ситуация, позната на медицината. Агенция Митници. Извинете. Какво може да помогне Агенция Митници на предстоящите избори? Тук, между другото, сега, като споменахте Агенция Митници, от сайта Breaking.bg излязоха с заглавие Павел, в кавички, апостолът на нелегални бандероли от Турция, ли е новият шеф на митниците. И отдолу, така интересна статия за четене, правят догадки във връзка с едни изтекли СРС-та преди години и общо взето свързват новия шеф на митниците с кръговете, които бяха около Пламен Орешарски и така нататък. Най-вероятно се прави. Най-вероятно се прави. Ами, НАП,
Този културист е много интересен. Много интересен момент. Човека... Значи, аз се абстрахирам от неговата личност и си задавам въпроса. Кажете, за 2 месеца НАП какво може да направи за подобряване на приходите в държавата? Първо, сроковете и начините за плащане на данъци са уредени в закон и понеже няма Народно събрание, този закон не може да бъде променен. Следователно, Иисус Христос да слезе от небето не може да измени начина на плащане на данъци, сроковете в които се плащат. В тези 2 месеца абсолютно нищо не може да се случи. Могат други работи да се случат. Ето това мен много ме тревожи. Вие казвате, нали, да оставим неговата личност. Изглежда здравеняко, нормално, шампион по културизъм, обаче вчера пък от BIRD.BG, разследващия сайт, излезе следната статия. Новия шеф на НАП продал на сламено лице дял във фирма с 1 милион лева дълг към НАП. И този човек ще е шеф на НАП. И в тази връзка, тия неща, които излизат, ако се слагат такива хора начало на сериозни институции, тези хора по някакъв начин най-вероятно са зависими. Естествено. А какво правят зависимите хора? Правят неща, които другите не биха посмяли да направят или, примерно, не биха си заложили авторитет. Ми в МВР да уволниш свидетеля срещу съветника на президента Радев от МВР. Защо? За да не свидетелства срещу президентския човек ли? Президента Радев е един безобразник. И в момента извършва безобразие. Това се случва в България в момента. Той извършва безобразие. Безнаказано. Помислете, вчера официално съобщиха, че в Министерство на финансите е назначен 3-ти допълнителен заместник-министър, чиято единствена задача е да организира и да вземе нов външен дълг 3 милиарда. 3 милиарда. Никой не казва какво налага да се вземат тези огромни пари. Никой не казва за какво ще бъдат употребени тези пари. Никой. Извинете. А някой пита ли ги изобщо? Никой не ги пита. Как ще ги пита? Извинете, обаче това е повече от скандал. Това може да се превърне в катастрофално за българския народ, защото той ще плаща тези пари. Това ли е работа на едно служебно правителство? Това ли му е работа на едно служебно правителство? Да взима външен дълг? Абсурдно е. Ние ще продължим разговор си във втората част, но според вас, дали действително Румен Радев реди този кабинет или други хора? Категорично не. Той е пионка. Той е пионка. Се появиха същите кръгове, които искаха да вземат реванш през 2013-та от ГЕРБ. И сега пак... Но затова ще говорим по-обилно след новините на телевизия СКАТ. Споменахме и за това новото назначение. Защото прави впечатление, че и партиите, които много претендират да протестират Майя Манолова и така нататък, не излязоха да протестират също тези назначения. Нито за назначението дамата от партията на Бошков, а най-малкото трябваше да попитат защо. При всичките, нали, обвинения, които хвърлят ГЕРБ към Радев, точно такъв човек да стане начело на кабинета на служебния министър. Аз не знам професионалните качества, но някакси. А защо и партиите не протестират, тези протестърските, които... Защото са ментета. Тези хора са ментета. Те работят за пари. Плащаха им, за да ходят на протести. Ходих. Вие сами видяхте, вашата камера видя, че по площада и на Орлов мост се търкаляха едни пияни хора. Хаджигенов даже се призна, че имало там пияни хора. Продължаваме. Каква партия е това? Продължаваме разговора си. Те в парламента как ще откриват заседанията? На здраве, драги депутати, така ли? Бе,
Може, всичко вече е възможно. Всичко видяхме. На гърба на българския народ. Ами българския народ така, така избира, така е предпочел, така се става. Да, значи пада му се. Еми, не съм ги сложил аз тия вътре хора. Гласували се за тях български господаватели. А след 10 минути продължаваме за назначенията на новата власт. Уважаеми зрители, продължаваме разговора с журналиста Юлий Москов за назначенията на новата власт. Да кажа ли нещо положително в началото на разговора ни? Защото пък ви гледах на протеста пред президентството. Ще кажа нещо положително за русофилите, които бяха много притеснени, че сме в черен списък с враговете на Русия. От тая сутрин, ето, нова власт, нов късмет, както се каза. От тая сутрин вече не сме. България остана извън списъка на Русия за неприятелски държави. Москва постави в него само САЩ и Чехия. А Европейския съюз обвини окремо, че увеличава ескалацията. Но ето, извадиха ни от лошия списък. Значи първо списък няма. Има две държави. Да, да, две държави, но... Штати и Чехия. Така че списък няма. Второ, това Русия да те похвали не е хубаво. Никак даже не е хубаво. То може да се възприема и по друг начин. Радев свърши една работа на руснаците и те му се отблагодариха, като не ни включиха в списъка. Което е по-вероятната ситуация. Така че не виждам на какво можем да бъдем радостни. А той човек защо скри, че е подписал антируски документ с други страни от прибалтийските републики? Ами защото не знам кое е, дали е лицемер или е подлец. Едното от двете е вярно, ама то всъщност май едно и също. Търси имидж на русофил, пък и на... Според както дойде. Значи той е зависим човек от Кремъл. През 2016 година Корнелия Нинова не беше чувала името Румен Радев. Тя не знаеше кой е този човек. Не знаеше как изглежда, не знаеше какво работи. Нищо. Сега се бие в гърдите, че тя глупости. Всичкото това е една руска конструкция. Всичко. Радев е изцяло руска конструкция. Руснаците, те са много добри в стратегическото планиране. И КГБ, и ГРУ в стратегическото планиране, особено в средносрочно и дългосрочно планиране, са наистина добри. Те са имали прекрасна информация за нагласите на хората в България и са подбрали кой може да им свърши работа. Ето този може да им свърши работа. Пристига генерал Решетников. Хваща го за ръка и кайва сега те заведа да те запознае с една булка. Е, та е Корнелия Нинова. Корнелия, това е Румен Радев. Той още ти е кандидат за президент. Това е неговата история, разбирате ли? Изцяло руска конструкция. Изцяло. Сега не бива да се изненадваме, ама защо той прави така, защо иначе? А има ли нещо, което да се вижда от тази конструкция, която описахте в назначенията в служебния кабинет? Ама разбира се. Вижте, той се е заел с финансово министерство, агенция митници, на какво ли не. Но не пипа с пръст енергетиката, за да не се разсърдат руснаците. Това е истината. За да не се разсърдат руснаците. То там в енергетиката никой не пипа. Така, три дни са тези хора от служебното правителство. Рано е още да преценяваме точно какво вършат. Но ясно ще се види. Ето, първото е, той скри декларацията. Изчегърта от нея думата Русия и още много други неща. Това е безобразие.
Това е безобразие. Но вижте, ако погледнете, той не е благодарен на Корнелия Нинова. Мами... И не я подкрепя. Хората, които е назначил в служебното правителство, те са леви хора, социалисти, но нямат много общо с Корнелия Нинова. Те са по-скоро от другия кръг, около Станишев. Значи, и още по-скоро, те са свободно мислищи социалисти. Разбирате ли? Mm. Което ме кара да мисля, че Радев е разбрал, че БСП е неизлечимо болна и върви към летален изход. И се опитва да реанимира лявото по един нов начин. Без БСП. И предполагам, че по тази причина Корнелия Нинова е бясна. Бясна. Ако има такъв план президента, получава му се, защото... Ами, неговите назначения водят към такъв извод. Безкрайно точно към такъв избор. Аз не бих търсил... Ама той Куртев е... Не. Не е това. Не е това. Вътрешно партийното противопоставяне в БСП не е аргумент за назначаване на левите хора в служебното правителство. Идеята е съвсем друга. Идеята е да бъде реанимирано лявото, но по един нов начин. Без Корнелия Нинова и без БСП, може би. А това обяснява и появата на Жан Виденов, който и до днес ходи в ореола на един честен човек. И той не стана милионер. Той няма заводи и фабрики, банки и така нататък. Така че в това отношение публичното мнение е вярно. После как се справя на поста си, а не дали е крал, нали? Значи, очевидно, че не се е облагодетелствал, но въпросът е как се е справил. Тоест, той остана лично чист, но унищожи България. В един мой разговор с него на четири очи, аз го попитах. Жан, ти не можеш ли да спреш всичко това? Отговор. Не, без да разруша собствената си партия. Няма по-страшно признание за корупциите и кражбите в БСП от това на техния бивш министър-председател. Не, без да разруша собствената си партия. Това е истината. Това е. Е как сега да повярвам на тези хора, че те ще ли да се борят срещу корупцията? Ми те я създадаха. Те са родителите на корупцията. Когато, извинете още едно изречение, ако може, когато през 2009 година тройната коалиция падна от власт, президента Плевнелиев тогава стана министър на регионалното развитие и благоустройството. Вчера той каза какво е заварил на първо място. Договор за строителството на магистрала Тракия. На стойност 1 милиард и 600 милиона. Чуго и да пава. Такава чудовищна кражба не е виждана в историята на България. Никой не може да открадне толкова. Анулира... Може да е било платно за летящи коли. За летящи коли не им трябва платно изобщо. Те се летят във въздух. Шегувам се, да. Истина огромна сума, каза това. 1,6 милиарда анулира договора, обявява нова обществена поръчка и до следващия договор се подписва за 248 милиона. 8 пъти по-малко. Извинете, това са тези хора, които сега ме убеждават, че ще се борят срещу корупцията. Глупости, най-големите апаши. Време да ви върна малко. Казахте, Корнелия Нинова не е познала Румен Радев. Общото между нея
в онзи момент, ако не е познавала изобщо кой е Румен Радев. И много българи точно това, че не знаеха кой е Румен Радев. В тази връзка, срещу него ГЕРБ издигнаха Цецка Цачева, която много българи знаят. И видяхме какво се случи. Един анонимник към онзи момент победи. Това дали пък не го знаеха ГЕРБ? И ако сега искате да кажете, че виновен за сегашната ситуация е Бойко Борисов... Ами той си докара... Той направи всичко необходимо, за да може Румен Радев да победи. Аз съм напълно съгласен. Чувам, че и сега ГЕРБ ще се постараят Румен Радев да вземе втори мандат. Кандидатирайки Николай Младенов, който бил известен в Съединените щати. И какво от това? Ми да се кандидатира в Съединените щати. За губернатор, за сенатор. Сега, аз познавам Николай Младенов. Mm-hmm. И мога да ви кажа, че това е един много високо образован, много интелигентен човек с много голяма подготовка. С много голяма подготовка. А, тук, да. Той е, видимо е, той е и изключително амбициозен човек, който е много хубаво в политиката. Просто във вътрешната политика на България той няма никакъв шанс. Той е тотална загуба. Да, именно. Той, той е тотална загуба. И ако Борисов се опитва да направи това нещо, то означава, че Борисов предава и ГЕРБ, и българския народ. Това е. Защо са тия постоянни ходове такива? Това може само той да го каже, Борисов. Вие като казахте, като споделих, ето и Николай Хаджигенов интервю му взех в парламента и той призна, че на Орлов мост имало пияници. Обаче тогава властта я нямаше. Не властта. Да, МВР не... Борисов забрани на МВР да се изпълнява закона. Да, те гледаха МВР отстрани. Борисов забрани на МВР да се изпълнява закона. И Борисов трябва сега да обясни защо правеше това. Защо задължаваше МВР да не изпълнява закона, да нарушава закона. Това го направи лично Борисов. Няма такова понятие властта. Така ли, да, имаше... Да, защото имаше от коалиционните му партньори тогава не го дуваха. Спомням, господин Симеонов не беше съгласен с това да не се изпълнява закона. Обаче какво значение, нали? Добре, и в крайна сметка... Да обобщим така. Какво да очакваме? Може ли се направи прогноза, че влизаме от избори в избори? Не. Не. За мен схемата е такава. Следващия парламент, който ще бъде отново шарен, такава баба престилка и ще бъдат взети всички мерки, както в 45-то Народно събрание, никой с никого да не се разбере, за да не може да се направи правителство. И тогава някой, най-вероятно Слави Трифонов, или хората на Слави Трифонов, ще кажат, вижте, не трябва да ходим на нови избори. Ние имаме предложение за Министерски съвет. Това е същия този служебен кабинет с 2-3 смени. Сменят министъра на спорта, на туризма, хора без значение и ще го изберат. Това очаквам да се случи. Да, интересно. Тоест, чист болшевизъм. Вся власт съвета. И то кабинет, който ще бъде подкрепен от БСП със сигурност, къде ще ходят? Извинете. Демократична България и те нямат критики към този кабинет. Даже чух техни представители. Доволни са. Ще има подкрепа кабинет на Румен Радев всъщност. Той е служебен кабинет, като слушам отзивите. Ами аз какво... И мълчанието за тия скандални назначения, с които започнахме. В България не са, глупаците не са толкова много, колкото си мислите. Те са много повече. Добре. Благодаря ви за това участие. И аз ви благодаря.